дърво земята, навретира ближитата. Ясно на тебе слънце грей, грозде червено да зре. Трагици хора работни, твоим вълни имотни, срещам на ни. Ръководството на община Момчилград утре от 10 часа е в този парк и чака всички вас, за да изпратим подобаващо 2023 година и да посрещнем с много надежди новата 2024 година. А тази вечер нека бъде музика в Момчилград с Борис Дали. Аплодисменти! Добър вечер, приятели! Искам силни аплодисменти за вашата кметица. Нека е жива и здрава и винаги така хубаво се грижи за града. Сега, имаме ли настроение? Искам да го питам. Имаме ли настроение? Добре, сега като за начало... Работа за двама, че не отложда си. И пак, само намери ме и ходите каране. От до всичко ще ти правя, да ме намери ми. Работа за двама, че не отложда си. От до и ходите каране. Айде, от до всичко ще ти правя. Ще изпеме ли заедно? Да изпеме заедно! Точно когато казваме, не дей да се влюбваш в мене, казваме всъщност обичай ме, не мога.